Ето, деди за първи път излязохме и попаднахме в плен и първата ни заповед беше, че трябва да стреляме по мирни, ако ги видим. Така беше. Аз съм водач-механик на БМП-2. На мен конкретно казваха и на моя оператор, казваха, ако видите мирни жители, не се притеснявайте, стреляйте. Аз казвам защо. Те казвам, могат да ви хвърлят противотанкова мина, както имаше случаи. Противотанкова мина под гасеничната верига. Аз казвам да не би да се шегувате. Как може? Той е без оръжие. И просто въобще аз се замислих къде съм попаднал. Защото първоначално пристигнах в ПВД, пункт временно разположение. И бях в шок, когато командирите, т.е. старшите с висше звание или по позиция, издевателстваха, биеха войниците, ги потискаха, изнудваха за пари такова. Командирът можеше да дойде и каже, хайде да пием водка. Събираме пари за дронче, т.е. там, да, трябва да купим дронче, някои части за колата, т.е. там е такива неща, е този хаос просто. И в какви рамки просто не се вписва. Тоест, аз видях всичко това и си мисля, да, добре, че и разговора за това, че там някъде в съседните батальони, някъде заличават своите, т.е. след раняване, т.е. човека получава 3 милиона. Взимат, зануляват, закопали всичко и сега ужасно много хора просто се водят за безследно изчезнали по същество. Изчезналите, а всъщност те се намират в същото място. Алдаров Леонид Степанович, 5 април 1982 година, роден. Адрес на регистрация: Иркутска област, Болградски район, селище Остердински, улица Клубная, 11-1, 9-та бригада. Военна част 71 443, 3 МСС, 7 рота. Аз съм с позив на Байкал, шофьор, механик, БМП-2 от тези машини, които излязоха на сградата на 30 декември 2024 година. И 31 декември 2024 година ние попаднахме в плен Азу. Нас беше 48 човека на 30 в края. Бяхме пленени всички. 40 души попаднаха в плен, т.е. останалите 200. Нас обстрелваха, т.е. бяхме под силен обстрел и после противотанкови мини летяха от нашата страна, т.е. нашите, знаейки, че ние също се намираме там, също летяха от нашата страна. Аз не знам дали е било град или какво е летяло. Миномет не е ясно. Тоест, явно са искали да ни погребат там или какво. Така разбрах. Разбирате ли? Това бих нарекал и зароди честна дума. За такова командване, което изпраща хора на заколение, които не ги ценят, не знам по какви причини го правят, може би някакво прочистване на народа или какво, искат да очистят, не знам, просто месен щурм, не знам, просто ни излъгаха. Ние отидохме там, поехахме, т.е. дават ни задача, ние поехахме именно на задача, т.е. знаейки, че на тези позиции има хора. Седят нашите и накрая ни обстреляха и от нашата страна, и от страната на Украйна, т.е. ние в края на 30 и първо се предадохме в плен, т.е. вече нямахме нито оръжие, нито патрони, нищо, предадохме се. Да, точно в това е работата, че Азов, аз се изненадах, ако трябва да съм честен, че те ме почерпиха мандарина. С Нова година ме поздравиха, шоколадче ми дадоха. Тоест и никакви нацисти там, някакви изроди там, значи плашеха ни, че ще ви отрежат крайниците, че ще ви измъчват и така нататък. Значи ние дойдохме, значи те се смеят, момчетата казват, ей, какво, къде видяхте нацисти тука? На мен ми е смешно, честно казано.